Скъпи гости, благодаря ви, че сте сред нас на поредната изложба на галерия Контраст. Днес представяме Катрин Томова с Деволюция. Последните няколко години Катрин Томова не престава да ни изненадва с доста мощни, могъщи проекти, да ни предизвиква постоянно да поставя на изпитание нашите собствени представи за границите на картината, за това как трябва да изглежда визуалният образ днес. Катрин Томова не прави портрети на някакви конкретни астероиди или планети. Разбира се, тя е виждала някакви снимки, има някакви знания, както всички ние, но това, което рисува, са по-скоро нейните впечатления от тези снимки и нейните чувства, представи и фантазии. Но в разговора с нея се оформи идеята, която и тя е имала, че всъщност тези космически обекти са едни енергийни контейнери, в които самата Катрин Томова съхранява своите собствени чувства, емоции и мисли. Надяваме се, че тези натрупани от нашето цивилизационно развитие енергия и чувства ще съществуват някъде в света, в космоса, в тези контейнери, които Катрин ни предлага. И те няма да могат да бъдат унищожени нито от нашите собствени дейности тук на планетата Земя, нито от гигантската космическа дупка, ще устоят. Пожелавам на Катрин да бъде все толкова смела, да ни предизвиква постоянно, а на всички нас да предадеме, да допълним тези контейнери с нашите собствени мисли и емоции. Усещането е... щастлива съм. Щастлива съм, защото мястото е перфектно, защото нещата са правени конкретно за това място, няма изненади и според мен се седат великолепно. Успяхме ли да запълним целия салон? Или има още място? Мисля, че успяхме. Трудно, но успяхме.